Trouble blew in and I took one on the chin. All of my changes are happening within. I used to wonder how the workers made it so far, but now I just wonder in awe. Стоях сега в университета и се чудих какво да правя, вместо да внимавам в часа. Реших, че съм гладна и оттам се роди идеята да направя серия веганизирана. Тоест, ще приготвим неща, които по природа не са веган, но ще ги правя в веган вариант. Като първото нещо, с което реших да започна, е една любима българска рецепта, а именно английска закуска. Шегите ме не струват. Това беше британска шега. Да, ще направя английска закуска, само че в веган вариант. Така че предлагам да завърчим камерата към котлона и да фурим. Няколко бързи пояснения за английската закуска. Тя се състои предимно от яйца, наденички, боб, препечени филийки и може би гъби и домати, не е задължено, но основните продукти са яйца, наденички и бекон. Три веган неща. Сега, какво съм измислила аз? Вместо яйца ще използвам бъркано тофу, което прилича на бъркани яйца. А вместо наденички купих веган наденички и нямам бекон за това. Няма да използвам бекон, но ще видим какво ще направя. Да се захващам за работа сега. Драматично ще отворя хладилника. И ще изкарвам вътре. Изкарвам тофу. Гъби. Какво друго казах, че ми трябва? Наденички. И ето ги наденчиките, за които говоря. Да, тези наденчики са направени от тофу отново. От тофу, не съм сигурна как се произнася. Слънчоглед олио, овес, сос. Чушки, лук, домачи, нещо като моркови, сол, оцет, още подправки, черен. Много подправки. Ето ги, така изглеждат. Никога не съм ги опитвала и обикновено не си купувам такива неща, понеже ми изглеждат много рисковани, обаче за видеото се казах, че ще ги опитам. Ето ги съставките. И разбира се хлябът, защото не може да не без хляб. Имам въпрос. Днес като бях в магазина, наръбах хляба. Има ли някой друг, който като ви ти прясно изпечен хляб, просто го наръбва без да се стрижи? Мен приятно всички, се опитвам да бъде релейтабъл на всички други са като мен, така че не ми се получава. Но да, ето хляб. Това, което искам да кажа. Първото нещо, което ще ми трябва, ето този чиган. Взимам ето това тофунце и ще го намачкам с пръсти. И ще сложа малко подправки. Не знам защо се направи такава камера, но... Ще сложа най-основните неща, като сол и черен хляб. И куркума, за да се придаде този жълт цвят, който яйцата имат и който тофуто няма. Предлагам да отворя наденичките и да видим как изглеждат отвътре. Имат някаква прекрасна жълта свръхпечност. Честно казвам, не мърчат хубава кожа. Много странно, защото изглеждат така. Виждате ли, вече разбирам всички хора, които казват, че веганите са странни. Това по собствено желание да ядеш нещо, което изглежда така си цяло... Цяло чудо. Не знам колко време трябва да оставя това да се пече, обаче няма да напланям камерата. Ще покажа какво се случва. Извиням гъбите. Ако ви кажа, че никога през живота си пъти да съм веган, не съм яла английска закуска, просто ще ви кажа истината, в която няма нищо интересно. Товато ми започна да изгаря. Честно казвам, няма да се представя на поприча.
И ще отложим тук. Тости! Тук да стигнахме. Добавихме филигъра, добавихме веденадичка, добавихме домачите и... О, боб! Имам консерва с боб. В момента абсолютно наистина се чувствам като англичанка. Първо почна да ми става много горещо и второ, това прилича на истинска английска да го скъдва момента. Не мисля, че някога съм била по-горда. Не, сигурно съм била по-горда, защото и си изгорих домата. Не знам кой може да изгори домата, аз успех да изгоря домата. Имам чувството, че както влязох тук, косата ми се накърли. Честно, бях толкова кадра в началото на видеото, какво се случва? Просто сега трябва да ви кажа на още нещо. За да съм напълно откровена с вас. Обикновено не готвя с пусната коса. И обикновено не тя с пусната коса. Обаче за видеото реши да съм красива. И ако изям някой косъм от себе си по-късно, най-вероятно ще се набия. И ще ви кажа. За да ви напомня да не готвя с пусната коса. Видях различни вариации на английската закуска. На някои места яйцата бяха научени, на други места яйцата бяха бъркани. Няма варени яйца, поне не съм виждала, но все пак са яйца. Така че, тъй като малко по-трудно щеше да ми е да направя яйца на очи от тофу, реших да използвам бърканите яйца. Приключих и извинявам се, обаче имах малка мини-пауза, понеже исках да изчистя. Това, което се получи е ето това нещо, което сега ще ви покажа по-хубаво и... Можеш и да е по-красиво. Всъщност, главният ми проблем в момента, който ме дразни, е великата хляб, която е отстранен хляб и не стана така, както исках да стане и не изглежда много пропечена. Обаче няма да опитам първо от нея, тъй като не е интересно, за това ще пробвам първо от бърканите яйца. Какво бих казал за бърканите яйца? Че по моя вина са малко сухички и че бих сложила зехтин, когато ги правя в началото, не знам защо не сложих, но може би още подправки. Ще отрежа малко от наденичката. Ето! Продължава да намириш и се. Не знам как се чувствам относно наденичката, обаче има вкус на кремвирш. Като малко съм имала кремвирш. За нещастие. Но... По нищо не можете да говорите, че това няма месо. Което ме кара да се замисля защо това има толкова вкусно месо, колкото и кремвирша. Може би от подправките, но като казва, че слагат соя в колбасите, доказателството, това има вкус на соя, на кремвирш, на фото. Мисля, че ако имам гадже англичанин и го поканя на английска закуска и му сервирам това, няма да разбере, че е веган. Освен, може би, бърканите яйца, които не са лоши. И ядейки всичко това заедно, абсолютно мога да взема, че се гордея със себе си. Искам да кажа ям го, така че яде се. Не, че сготвих нещо. Буквално сложих полуготови неща в чекан и ги затоплих. Но, кой би се сетил? Най-вероятно много хора. Но, и аз се сетих. И се получи една английска закуска, която всъщност е много добра. Така че, благодаря ви, че гледахте видеото. Ще ми е интересно да чуете, ще ви е интересно да направя още части на тази серия. И благодаря ви, че останете с мен до края. Приятен ден, довиждане и чувки. Чао!